И какво става, хора? Аз съм Шмонгас. А аз съм Гоги Про. И днес ще правим пълни простоти. Абсолютни простоти. Мислите защо? Тя в момента снимам. Абонирайте за канала на Шмоги Про. И лайкнете видеото. Вече съм качила 2 видеа. В един шорт съм качила да не се абонирате изобщо за канала на Анди Пънишпани, което абсолютно е вярно, защото той ви взима парите. А в другото видео е супер интересно и ви казвам, че ще правим поредица. И да, това е като цяло всичко. И да, всичко се получава перфектно, всички видеа са перфектни. Според мен ще правим още видеа. Какво да правим? И така, мисля да започваме с първото нещо, което ще направим, което дори не сме го измислили, така че нека да започваме. Не се абонирайте за канала на Анди Пънишпани. Просто ще ги изчеркна и няма да ви ги показвам. И така, хора, мислиме да правим малко такова телефона, малко телефона бъгвам. Мислиме да разкажем първо животите си, смисъл, не е целият ни живот, смисъл, ние абсолютно нищо не помним, но трябва да ви кажем, да ви кажем, смисъл, първо, нали, най-логичното нещо ще е първо да разкажем какво сме имали, някакви дневни рутини, примерно, като започваме на канала, така че това е супер добре. Нека да почваме към нас първо, кой се разкаже? Аре, ще играем камък, ножица, хартия, за да е по-забавно. За да е по-забавно. Така, ама Гоги Про, ти не се виждаш на камерата. Как е? На моята камера. Така ли да застана? Да. Аре, ако искаш да си сменим местата и ти си и тук долу. Да, защото съм по-висок. На твоя телефон няма се види. Да. Не си по-висок. Просто телефона ми е по-назад, го опаква. Или пък да дойда и насам. Гоги Про ме бутна. Така и да го псувам за камерата ми. Ако не знаете какво е казала, няма да ви казваме, защото... Колко пъти го кажеш? Да. Колко пъти? Колко пъти? На тази камера го казвам, на тази камера го казвам. Колко пъти го кажа това? Или пък може да го кажем казан за око. Не означава това, но... Айде пася, няма такива... Тук е Бънджи. Да, тук е Бънджи. Айси. Добре, защото един наш приятел ще ни се скара. В началото на канала, миналата година, просто натиснах някакво копче и не разбрах дори, че съм си създал канал. Снимах видео и го качих. Как да учаха ти ще играем, кой да се разказва първа? Добре. Началото как сме си ги създали първо, и после живота ни. Да. Първото ни видео... Няма първото ни видео, как да уча хартия. Първо да видим кой ще разказва, кой не. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Аз. Да. Първо, аз не надявах Гоги Про да беше победил, защото... аз съм слаб на камък. Не, защото в смисъл от него почнаха нещата. Като чух, че той се е заставил на канал и си викам, няма как, брат. Просто аз трябва да си създам канал. Просто от малка това ми е мечта, хора. И на мене! Малка. Това ми е супер голяма мечта. Аз питам мама и тати... Чай. Телефона не ми звъни. Няма значение. Сега ще пуснем кът, защото един наш приятел идва и той не иска да е на камера, така че кът ще се видим после. Гоги Про си нагласява камерата. И така, хора, продължаваме. Как само ме погледна. Така, хора, продължаваме на твоята камера, на моята камера, на твоята камера. Така, първо, знаете, че се виждам на Шмонгас. Просто казах Шмоги Про. Казах просто, че няма как смисъл аз да не се създам канал. Искам от малко, това ми е мечта да бъда някаква известна звезда. Всичко на тази камера го казвам и на тази камера го казвам и отново казвам да не се абонирате за канала на Анди Пънишпани, но нека си продължавам. Жаламе, виждате на камерата Тапако. Така, първо,
видеото, което микрофона абсолютно не се чуваше. Спри да таковаш. Кога не се чува микрофона? Не се чуваше микрофона, когато снимахме видеото точно на това дърво. И може би сте видяли, че на Шмогус мембъра снимката на канала е на едно наше много голямо куче. Казва се Мечо, Кончо, както искате го наричайте, Мечо, Кончо, голямо животно, реално го наричайте. Ако искате, даже и орангутан го наричайте. Така, няма да викам аз, да почваме да Гоги Про да разказа. Реално искам да станем известни, то зависи от вас това. Всичко. Казвайте на ваши приятели. Цялата история. Казвайте на ваши приятели да се абонират за канала. Като кажете на ваши приятели, всичко ще стане направо 100 000 дома ще съберем. Ако кажете на вашите приятели да се абонират за канала, вашите приятели ще... Верно ли колата точно сега ще се реши да запали? Вашите приятели ще се абонират за канала и ще кажат на другите техни приятели. Тези приятели пак ще кажат на другите техни приятели. И така стават работите на хора. Нищо сложно. Просто кажете на някакви други хора. Дори един човек да е, просто кажете на другите приятели да се абонират за канала. И просто ще стане всичко уникално. И много ще сме супер яки видеа. Искате ли да гледате яки видеа? Ние сме буквално. Ние сме. Така че абонирайте за канала. Нищо друго. Ако не се абонирате за канала, няма да има яки видеа. Разбирате ли ме? Ще има само скучни ще има скуки, има бебешки. Ще играем, ще редим пъзели. Толкова ли е Искате ли? Искате ли пъзели да? Ако съберем 10 абоната, аз имам вече. Имам повече от 16. Да, защото аз се абонирах днес за Гоги Про. И Гоги Про и на Шмогус и на Шмоги Про. Всички се абонирайте. Ако съберем първо в моя канал Шмоги Про, трябва да... И за малко ще спра, защото баба ми идва. Баба му идва. Просто ако съберем 10 абоната, на всеки 10 абоната ще стане супер забавно. На всеки 10 абоната на всеки 10 абоната забавление. Като факт в парка, на всяка стъпка забавление, но при нас всеки 10 абоната забавление. Това е. Просто това е.